Скоро прочетох една книга, която много сериозно ме накара се замисля върху нещо, което не си давах сметка преди да я прочета. А именно, когато се опитвам да направя нещо и полагам зверски усилия и пак и още влагам усилия, енергия и то не става. Защо не става? Всъщност в самата книга тя започва много ударно и започва с една много интересна история за една муха, която е в една стая и се опитва да излезе. Вижда прозорец, който естествено вижда през него, и започва да се блъска в прозореца. Блъска се и още, няма как да излезе според законите на физиката. В крайна сметка мухата пада и умира от изтощение. От друга страна на стаята има широко отворена врата. И тук се пита в задачата: мухата ли е виновна за това, че е умряла? Тоест не си е постигнала целта. И да, и не, но по-важното в случая е да се замислим върху това какво правим ли е по-важно или това как го правим. Защото ако мухата просто беше сменила своята перспектива и гледна точка, тя неминуемо щеше да постигне успех в това да излезе от стаята. Но тя продължаваше да упорства и естествено не успя. Замислете се върху това нещо. Между другото, книгата се казва Тина Квадрат и е на автора Прайс Причет. Чао от мен!